как да развиваме вътрешното си зрение и интуиция? Благодаря ти за този въпрос. Естествено, бързи ми отговор е, че това нещо се случва, не се случва толкова бързо. Ще ви дам упражнението. Всеки един от нас може да развие интуицията си. И това упражнение, което ще ви дам, ако го правите всеки ден, ще помогне много за развитието на интуицията и за третото око, ако искате ухо. Заставате пред даден предмет. Затваряте си очите. Свързвате се с този предмет. Като преди това е много важно да се изчистите. Представете си, че все едно взимате душ, който е само че енергиен. Отгоре върху вас. Все едно, както си взимате нормалния душ, да си вземете душът, който е енергиен. Когато си вземете енергийния душ, вие се изчиствате. Да знаете, това нещо работи. За всички от вас, които не може да го видите, да знаете, че когато си го помислите, това нещо работи. Просто все още сензориката по някакъв начин не работи. Всичко, което си помислите, се случва. Се случва на една друга частота и когато ние не го знаем това нещо, други системи се възползват. Просто все едно си представете един сляп човек. Ако му дадете нещо да прави, той ще разруши. Тя няма да разбере какво се случва, но ще усеща, че разрушава нещо. Но той е напълно сляп. Същото се случва и с невидими свят. Ние сме слепи, но там се случват нещата. И ние ги правим с нашата мисъл. Така че, първо се изчистваме. След това заставяйки върху срещу предмет, или срещу нещо, за което искаме да разберем повече как се случват нещата от невидимия свят при него, защото той е енергия, тогава се свързваме с него. Изчистваме го и него, така че да не ни въздействат други системи, за да разберем повече за този предмет. Сега тук е много важно да разберете, че когато се свържете вече с този предмет и никой не ви влияе, ако този предмет е подходящ за вас, вие ще го усетите това нещо, отпускайки се тялото, трябва да е разхлабено, изцяло разхлабено да е тялото. Поглеждайки го напред, т.е. вътрешно, ментално, свързвайки се с него, вие ще усетите или леко придърпване напред, или отбутване. В началото това нещо ще е много лекичко, почти неосъзнаемо, но тези, които са по-чувствителни и по-сензитивни, ще усетят голяма или силна връзка, или силно отдалечаване. Това нещо може да го правите много по-силно в природата с дърветата. Не дейте да ги прегръщате дърветата, преди да сте се свързали с тях, преди да сте разбрали дали дървото, което отсреща срещу вас, дали иска това нещо, дали иска вашето приятелство. Защото много често, гледам ги по градинките, нали, кефът се, нали, на дървета, не започват да ги прегръщат, а всъщност не знаят как дървото по какъв начин им отвръща. После падна ми енергията, други се чувстват добре, защото са попаднали на приятелско настроено дърво. Същото е с предметите и с енергията, приятели. Ето ви го най-силното упражнение за развиване на интуицията. Връзката интуиция. Връзката вътре във вас, какво се случва спрямо този предмет. Свързвайте се и практикувайте това нещо. Много готино е в природа. И така ще разберете дали това нещо срещу вас е подходящо за вас или не е подходящо за вас.